Хайде. О, той е хубав, бе. Снимай, бе. Ей, майстор, бе. Снимай, бе. Майстор, момчето, бе. Леко. Майстор, бе, майстор. Те мислех, че водата ми бие. Пък тя не. Майстор, бе. Не скъсаш. Гледай къв хубав шарат. Ти с по 2 куки ли ги фащаш? Не, бе, с 3. Где ми снима кукичета къмите, да не се вижда, бе. Браво. Майстор. Да гледат и да се учат, тъй се прави. Да. Нека немкьорите да вземат риба и да се я навират даже и в газа. Той последното ни трябваше да се казва. Последното, нека да се знаят. Той последното ни трябваше. Айде измий ръчичките. Ти забравяй да я целуниш обаче. Аз